Здравейте, аз съм Тото и вие гледате При Тото в моя канал Тото Йотов. Абонирайте се сега, защото така не ще ви кажа по-натам. Абонирайте, ама ще мине много време. Днес при мен е моя брат. Брат на 100%. Калоян Балан. Здрасти, Балан. Много яко. Бала, първо да ти кажа, благодаря ти, че си тук, братле. Радвам се. В чашките ни имаме някакво уиски, което сме започнали така или иначе. Първо ще кажа, дай го изпиеме. Гълтай го това. Айде. Колкото е, толкова. Не е малко, ма да. Айде. Ах, майко. Добрите стари времена, майко. Ох, спомниш си. Глеза, това ми го подари Ивайло Вълчев, сценариста на Слави Трифонов. И надявам се един ден министър на културата, Иво. Това е Мънки Шолдър, брате. Много е добро това уиски. Казах на Иво, ще го отворя, когато дойде някой наистина много специален за мене човек. Сега наскоро ми бяха гости Ники Кънчев и Юлиан Вергов. Много ги харесвам, много добри момчета, много умни и много еродирани мъже, но наистина специален повод си ти. Ти си ми специален повод, братле. Това така ще сипеме от това уискинце. Знам, че е много хубаво. Що ми вайло... Как такова, а? Да, усилете микрофоните да се жив. Ей, налях ти хубаво. Не ти свири. Не ти свири. Душманската, браво. И нашия вер Бурмас. Той каза, аз пия ракия. И само, о, му ще отваряте Мънк Шолдър, да. Добре, ще пия Мънк Шолдър. Така че ето и на Бурмасчето. Заповядай, Алекс. Много хубаво. Чувака са, какво стана? Пичове? Не, аз казах, който ми е специален. Много хубаво, приятивче. Така е, всички сте ми специални, така че си пърна всички. А, това за тебе. Ето за Мати, Алекс, махай с това на сърпотина. Искаш ли да ти сипам? Искаш ли? Не искаш? Не, на мене ми си. Дай за фотографа. Ето на Туджи. Ами, виж какво? Аз ще предлагам да напълним тази чаша и да не дадим шишето на брата да се свържат. Заповядайте, пичове, и да си пивате. Не може ти това, де ти го пиеш, не са си платили да излиза тук. Не, че ти са си платили, ама тия ги харесвам. Както и да е. Бала, така, направо искам, братле, да си поговориме с тебе така като за начало. Ти си от Попово, нали така? Точно така. Знаеш ли какво съм виждал и чувал за тебе, братле? Че ти си грозното пате. Бил си самия ти, даже съм чувал, че смяташ, че си бил много грозен като малък. Обаче всякакъв красив голям мъж си, брате. Верно ли си бил такъв сбръчканяк като малък в Даскал, брат? Първо искам да ти кажа, че много добре си написал домашното и много хубави неща каза в началото. Аз още преди сме започнали разговора, си мислех, че аз съм много емоционален, ние сме една Зоря. И все си мисля, че няма да се сдържи и по някое време ще поплача тук, да не ни се смеят хората, но то няма срамно. Да, с думите ти отначало още много ме така разчувства и развълнува. А иначе, не че съм бил нали, грозен в вокалния смисъл, но имах много ниско самочувствие. Аз до ден днес имам проблем с това. Между другото имам много ниска себеоценка и ми е трудно да... Трудно ми е да повярвам, че аз съм някой в обществото, приятелката ми, аз както я наричам, жена ми, от теб съм го взел като пример това, много по-добре стои на място тая дума. Тя много ме промени в това отношение, накара ме наистина да повярвам, че аз съм някой. И тогава бях с много ниско самочувствие. Смятам, че това е следствие на това, че съм израснал с един родител. Има много хора, които в момента гледат това и със сигурност са в такава ситуация. Млади хора пред това. И много е важно да знаят, че не трябва да позволяват на това да ги стъпче. Мен много ми е взел, но много ми е дал. А ти как си го позволя? Ами аз съм бил дете, бе, брат. Аз къде да съм знаел как да взема, как да подходя, как да реагирам в дадена ситуация. Имах по-голям, ти го спомена, имам по-голям брат. Той ми беше и брат и баща, нали, възпитател. И това ме спаси, по-големия ми брат, иначе ти ме тъпчеха в училище в буквалния и преносния смисъл. Дай ли поговорим за това, как така сте тъпчили в училище? О, леле, нали имаме време, тук не е като в телевизията, добре, много е яко това. Това го разбират всички, Юлиан Вергов, он е към бърза 20 минути, разбра, че остане повече и рече, аха,
Слушай сега. И се да разказва. Така че не бързаме, братле, ние сме в нета. Между другото, така като се говорим, се сещам, че ти обикновено, когато седнем с теб на поиски, както в случая, обикновено ти говориш, аз те слушам, защото има много неща, макар да сме на една възраст с теб, има много неща, на които си ме научавал и има на какво да ме научиш. И обикновено аз съм слушател, не знаеш. А в случая ми е малко чак странно ти да си говорим с теб и едва не ти да си слушателя. Но пък ще си поговорим, щом, нали така. Да си поговорим за детството. Добре, откъде да започна? Кажи ми, как така са те тъпчили в училище? Това случва ли се сега в училище? Най-вероятно се случва. Ти как си го позволил, бе, брат? Аз вярвам, че това го позволява човека. Как си позволил да тъпчиш в училище? Дай ми пример. Веднага, кажи ми нещо, какво се е случило. Случки. Аз не обичам някои хора говорят фактически. Това тук, така може да стане. Кажи ми с пример, бе. Приказката на майка ми беше една и тя повтаряше много пъти. Не влизай в конфронтации в училище, защото ако стане някакъв проблем, аз обикновено като всяко по-младо момче, с форхенд, бекхенд оправях нещата. Но тогава майка ми казваше, ако стане проблем, той ще извика баща си, кого ще извикаш? И това беше причината, защото осъзнавайки, че майка ми трябва да ходи нали, като дойде бащата, оня на топорчения с Анцугари дас от битака и почна да са да са пери да прави фасони, майка ми и жената какво да прави, тя нищо не може да каже и затова не си правих проблеми. Оттам хората си мислеха, съучениците ми си мислеха, че аз съм хем страхлив, хем с ниско самочувствие и хем с ниска себеоценка, което се превърна в реалност в времето, заради това потискане вътрешно в себе си. И мисля, че имаше един период около 7-8 клас. Там се попречупиха нещата. А като казваш, братле, знаеш кой ми направи впечатление? Като кажеш, аз няма кой извикам, ако стане нещо. Дори ти ще извикат баща си, ти кой ще извикаш? Ти що не му извикаш баща си, братле? Те хората повечето знаят, но за тези, които не знаят, то е починал, когато съм бил на две. Аз не го помня. Не знам дали е за съжаление или като плюс. Говорил съм с брат ми. Брат ми го помни. Той е бил на 5. Може би за него му е по-трудно, защото той е осъзнал загубата му. Аз съм израснал с загубата му. Аз не знам какво е да имаш баща, за да знаеш да усещаш после липсата му. Много ми е взело, много ми е дало. Но да, баща ми е починал. Не го помня. И между другото, наскоро Супер Боул, американския футбол финала беше и Том Брейди, най-великият квотърбек за всички времена, излезе ми един клип, който преди няколко години го беше казал. Кой е твоят герой в живота, го бяха попитали и той тогава казва, баща ми. При него казуса е, доколкото знам, сходен с моя. И аз така съм се задавал въпроса, кой е моят герой, кое е нещо, което ме амбицира. Ти казваш, аз съм винаги на 100%, което е вярно. Във всяко едно отношение. За кои ме кара да съм винаги на 100%? Това не е амбицията ми. Аз съм амбициозен човек, това не е порок, според мен. Амбициозен човек съм, но не ми е амбиция или главна цел да пробия, да стана най-големия. Просто искам баща ми, аз съм вярващ човек, баща ми да се гордее с мен и смятам, че това е най-висшето нещо, в което дори с долячето, като правихме предаването на Котлон, той ме пита в какво вярваш. Може би това забрави да кажа, че вярвам, че баща ми ме гледа и се гордее с мен. Затова винаги всяка една стъпка, която правя, е такава, че този човек да не му е гадно, като ме гледа отгоре, да се гордее с това, което правя. Затова дали ще ям кускус, дали ще ям кремвир, ще задваля. Въобще не ме, аз съм толкова над тия неща. Ти знаеш, брат, ти си толкова, ние затова толкова се разбираме и съм ти споделял толкова неща, защото просто не си такъв човек, който не си позволил нито парите, нито славата да те завладее. Това е да останеш човек. Пани по мене. Ще разкажа една история, братле. Давай. В Пловдив сме след едно наше участие. В W. Аз вече се сещам. Слушаш. Да. Смешно ти. В W сме на наше участие и до нас е Мегами. И в Мегами е Азис. Ние правим нашия купон долу в W. Много яко се изкарваме. Естествено аз си бавам
пак се напиваме. Първи в басейна. Скачаме, да, в дискотеката имаше басейн някога в W. Нали, естествено, той е декоративен, но на мен и на Балан и на всички останали от нашата маса не ни пречи да се къпаме всека вечер в този басейн. Изкъпахме се в басейна, преоблекохме се, свърши купона и какво ще правим, какво ще правим? Ара на Азис. Помниш? Помня. Ара на Азис, баща ми е там. Хе-хе-хе, чичивенко. Но това, което искам да разкажа, правим го това нещо и докато се забавляваме, по едно време ти идваш при мен и викаш, ей брат, това е много хубаво дед го правиш за баща ти. И аз викам, човек се забавлява. Ма въобще не схващам, брат, какво ми казваш? Да. Викам, да, баба, викам, много яко, брате, викам, пи, да, си изкарваме, хубаво. И ти викаш, е, знаеш как ми си иска, викам, баща ми, ако беше жив, е така, ще я направя. Ей, брат, и помниш как се разреваме и двамата. Рев. Ама, и по едно време, покрай нас фърчат всеки чучала, всеки салфетки, такова, брате. Ние сме отрупани, дъж от салфетки, дъж от пари, баща ми раздава пари, тия там от духа ветър и ние двамата въгъла. Ама бехме точно и богатите плачат. Да, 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 да. Това дискотека ни гледа и ние двамата седим и ревеме, баща ми така. Ще... Бяхме страшна картинка, но тогава какъв рев му ударихме аз и ти, копале. Днес беше много емоционален момент. Аз тогава усетих тая връзка с син баща, която, нали, никога не съм я виждал и усещал. И тогава така много ме налигнаха емоциите и ти го споделих. И ти такъв, нали, си така емоционален, съпричастен човек, да. И се разплакахме, но после пък става още по... Се допихме и беше много весело и готино всичко. Просто един от новото, определено от новото пъти, в които сме си скарвали жестоко. Тогава си спомням, като тогава ни виде баща ми, че седим и ревем отстрани. И вика, какво става, бе? А, да, той взе отношение тогава, да. Да. Много адекватно при това. Какво става, бе? И аз викам, ми, викам тук сега, разказах му какво се случва, нали? Викам, така е, забавно. Викам, ми ни стана много тъжно, викам, на двамата и си ревем. И той дръпна калян настрани и вика, е, виж какво? Аз живея във Враца, ама вика, като дойдеш, вика, когато иде във Враца, знаеш, вика, че имаш им баща във Враца. Да, това е много важно, между другото, да тези думи да ги кажеш. Знаеш колко често ме пита за те? Така ли? Да. Вика, као Янко, страс него, бабата какво прави, бабата какво прави, той те следи гледата. Ще го поздравиш да е жив и здрав. И много те обича от тази ситуация, такъв, ей, то, вика, као Янко, кажи му някой път да мине, бе. Да, той, за да го каже човек това нещо, наистина го мисля. Той просто усети тая липса, нали, тогава, която я почувствах моментната и просто си го казва човека от сърце, че ако просто може да разчитам на него, с каквото може. Така че това е най... Какво ти трябва в този живот? Е така да знаеш, че имаш рамо, на което да се облегнеш в трудните моменти. Той е до възпитанието, брат. Ти затова и ти си такъв, може би, не знам. И майка ти, и тя е много еродиран човек. Аз съм по-важния, давай. Да, точно. Да, това не е важно. Добре, де, баба, ти от Попово отиваш в Горна Оряховица и после обаче попадаш във Варна. А, така. Нали така? О, надя, да. Що се озова ти във Варна? Как се озова във Варна? Е, веднага ти казвам. Ама от толкова много ти можеш да върте от Горна Оряховица, ти в София. Е, много е далеч София. Бурканите нямаш да стигнат, парите също. Що отиде във Варна? Във Варна, защото е по-близко до Попово. Билета за влака беше 2,20, за София е 10 лева. Мен толкова им бяха джобните за седмицата 10 лева, къде ти до билета и нямаш да мога да се прибирам толкова често. Пък майка искаш да ме държи изкъсно, нали, forehand, backhand, докато ме стига, после вече не ме стигаше. Викам, за един рожден ден между се изгаврих с нея, подарих едно рибарско столче, викам, като я досам. Стъпваш! А защото тя беше почва по едно време, вика, но вижда се, че обърши шамара. Не може да ме стигна, аз тъй като направи. Мисшот. И отидах във Варна след като завърших в Горна Оряховица, защото, нали, гимназия по електроника и електротехника и... Ай, на здраве, батко. Обичам те, брат. И аз теб. И във Варна продължих в тая сфера детето инженер да стане. Майка много държеше да стане инженер. Викам, бе, човек, не ме влече това, бе. Аз си повтарям. Викам, аз съм творческа личност, нали, танци. Исках да ходя във Филип Кутев в Котел, в музикалното. Да, с танци. Викам, бе, какви танци, ти не можеш да си вършиш двата края с танци. Няма да просперираш. Вика, дай завърши си висшето като инженер, па после върви. Викам, да, аз на 25 години ще ходя после да ставам хореограф. Да. Аз съм матрофирал до тогава. И в крайна сметка не стана. Послушах я, за което не съжалявам. Ей, възрастите хора, да знаете, ще казват някои неща, които като малки не ги разбираме, но са прави
Не съжалявам, че съм го завършил много. Между другото, но да си инженер, знаеш как това е прословутото инженерната мисъл, наистина те кара да мислиш по един малко по-различен начин и е готин. Отивах във Варна и трябва да ти кажа, че за 4 години там не ми се случиха толкова неща, колкото в София за може би половин година, като дойдох. Толкова е колосална разликата. Варна говорят, нали, втория град по големина население, не знам. Втори, трети, добре. Все тая, разликата е огромна. Да, и аз тези 4 години тъпча в тая Варна, тъпча, никога няма да забравя как ма, само да отпия, че... Давай бе, давай. Много пресъхна ми остата, пък много ми се пива. Хубаво ми става качка. Много обичам. Това тръгна от нас, брате. Да. Аз ти го намерихме преди. Хубаво ми става, да. Да, и сега стана супер известно. Даже песен направихме. Да. Аз тебе го гледахме в деня, в който го поставяха по телевизията. Да. И си го бехме изрезали по телефоните. Да. И във Варна на плажа сме с колегите от университета и пиеме някакви бири на плажа. Едно приятел, че пуснал от телефона си от някаква MP3-ка и аз танцувам на плажа там, нали, ми разправям, викам, маля момчета, много съм добър на тези танците, но и те ми се смеят там. Ето, спа и той, какви ми ги говори. И по едно време идва една лелка на около 45. Аре. А, това чули са много радиш. Дълбочина. Нисък, бас. Лелката идва по бански, Светлана, никога няма да я забравя. Кака ти Светлана идва и вика, аз съм импресарио, работя за тия заведения, имам танцорки, искаш ли да танцуваш за мен? И аз в този момент съзнавам, че... Чакайте, ти кажа, че има танцорки, иска ти да танцуваш за мен? Да, фри денс танцорки ги предлага по клубовете и на хонорач, нали? Тя взима комисионна. И аз в този момент усещам как мечтата ми е на път да се сбъдне, да танцувам и да изкарвам пари с танци, да докажа на майка ми, че мога да изкарвам пари с танци. Обаче в същия момент са правя на Лили Иванова и Дора Габе взети заедно. Викам, трябва да направим една среща да го обсъдим. Пак аз отвътре съм е той, викам, да бе, готов съм бе, и за 5 лева, бе, дама, правим бе. И срещаме се там, вика, нали, тъй, 10 лева на час, никога няма да го забравя. 3 часа, 30 лева. И аз се навих, защото все пак, едно начало си е. Пък тогава аз ти казвам, с 10 лева бях джобни във Варна за една седмица, ако искаш ми вярвай. Братленце, само извиняваш, че прекъсвам. Беше ми на гости Боби от Murder Boys. Да. И тук ми разправя как са живели бедно и как еди кво си и как ония памет са стигнал до затвора, понеже имали по 2 лея на ден. И аз викам, 2 лея на ден? Аз съм имал 50 стинки на ден, 10 лева ми беше. Да. И съм такъв, два лева. Лаш бе. Лаш. И те разправят как стигнали до затвора за това, че са имали 2 лева на ден. Аз съм такъв, това не е нормално, аз за 2 лева щех да съм. Разбираш, и ти такъв, сега виж и 10 кинта копали, като си имал, в месец си имал 40 лева, брат. Да, обаче тогава в студентските години, нали ти като си студент, вече искаш да излезеш по джумбаренца, съвсем малко цики-рики и бепчо, да изкараш нещо кафенци-мафенци, да почерпиш. Да се разходиш в морската малко, пък ти с 10 лева в джуба кушна да правиш, не можеш да се усмихнеш, стоиш в общежитията и пиш домашна ракия и ядеш трошия. И отивам аз на първото участие, няма да го забравя, в един клуб, премиум се казваше във Варна, но на килата на участие. И аз викам, мани, пробих штанцов на участие на килата. Успях. За първи път. Има снимка, може при монтажа да ти я дам да я сложите, ще я изнамеря снимката с един потник, мрежест като цяло мрежа за рибарите, разбираш? Да. Отивам аз и викам, край, това е момента ми, пробих, изгрях, обличат ме с гащеризона, с потника, една шапка, всичко от тях. Едни ръкавици ми слагат. Супер нелеп. Да. Само маратонките бяха мои. Да. И излизам на сцената, танцувам, а ти казвам, се разцепва нещо. То чак нелепо изглежда, защото аз искам да се докажа пренавид. Да. И ти гледаш танцорките отстрани. Леко стойчици. Пак аз съм и такъв, брат, направо изкъртвал. Дай ги тия 30 лева, брат, че направо се закъсвам. Дай ги ти 30 лева, брат! И да, право, като ми броя 30 лева на края на това, аз викам, добре ли се представя? Хуна с някаква супер врява и кипява тя жена толкова в бизнеса толкова години. Вика, да, супер беше такова ясно. Право, ма, и ес харесах, ама! И после бита. Месец-два никакви участия, викам, не бил майката, тая никаква не ма потърси. После имаше в Колизеон, в Шумен имаше едно купче. Дискотека. Да, това беше огромно. Това така да, не помня аз. Имам някакъв спомен, че и там имах едно-две участия. Абе, позакърпах там, много рехало. И това ми бяха такива епизодични участия, дето си изкарвах някакви пари във Варна, нищо повече. Да. До момента, в който не дойдох в София и тук вече нещата, в момента виж къде се намирам. В момента си говоря с Тото от Скандал в неговото предаване.
ти във Варна, докато живееше, запозна ли се с някой, който сега е популярен? Защото сега като се замислиш, брате, погледни поп културата. Килата. Варна. Гери Нико. Варна. Наско Колев. Варна. Боро. Димчо. Варна. Димчо. Варна. Всички са оттам, брат. Или са оттам, или са от Враца. Такъв е шоу бизнес. Шоу бизнес е така, или си от Варна, или си от Враца. От тези, които изброя, между другото, с Димчо се запознах и тогава в Мола го видях. Той за мен тогава беше като холивудска звезда, като го видях в Мола да се разхожда. Викам, господи, виждам Димчо на живо. Аз човек толкова бях... Както иде. И то си бил. Еми, почти си бях с този синдрома на малкия град, нали, без самочувствие, да. Нали, затвореното момче и тъна. И му писах, тогава го намерих в Фейсбук, ме надъхаха колегите. Да. Защото аз им разказвам, към, видях днеска в Мола Димчо и ти ми викат, абе, що ни го не му пишеш в Фейсбук, може ти отговори нещо на някой клип да те вкара с тези танци, манци, нали, да завърте. Куда ти си мислиме? Колегите там от университета. И аз казвам, давай, ние сме пили ръки, викам, давай, ще му пишат. Писах му и той, Димака, супер готин такъв, ми отговори, вика... Много е готин, Димчо. Да. И вика, бомо ме скиф, как танцуваш, аз му пратих на две клипчета, вика, е, супер яко. Аз действително, че тогава си имах вече уменията и си танцувах добре, а то беше толкова непознат този стил танци, които практикувах тогава. И вика, да, ще вкара в някой клип. Така и не се случиха нещата, for some reason, не знам. Утекаха във времето. И аз бях много надъхан, викам, леле, мечтата. И почвам да се хваля още преди каквото и да се случи. Смисъл, той ми каза, нали, все едно да тебе някой да ти пише някой фенчи и ти му кажеш, давай, ще вкара в някой проект, нали, ама божа работа. Да. И той ми го казва точно по този начин. Аз съм си повярвал, нали, ти за малкия човек, това ти е направил мечтата. И почнах, те почнаха колегите колаж да правят. Примерно имаш такова. Казах, чух за Димчо и отдолу. Аз една физиономия дет съм се снимал, долу пише, ще ги клатя. Някой е такива работи, нали, с Димчото, бе, така и не стана. Та, с Димчо, между другото, така не съм се запознал лично с този човек. Мисля, че не съм се виждал лично с него. Аз ще издам една тайна, не знам дали ще се осъществи, но пичо е, Димчо ми изпрати едно демо, иска да направим една песен заедно. Така че е яко. Той ми ще е хубаво, да. Димчо и Тото, защото е негов проект. Ага. Димчо и Тото, така, в момента работим по тази работа. Добре, стискам палци. Ще бъде забавно. Да. Аз и Димчо. Аз също, брат, преди години Димчо беше дошъл в... Двата края на България. Да, бати и Алта. Димчо беше дошъл в Бъстъра. Нещо записваха и ние тогава скандал от двамата случаи. Никой не ни знае, брат, някакви бати леша. Естествено, Димчо знаеше кои сме, защото прави рап и следи човека нещата. И аз такъв копале го виждам и аз, както кажеш ти, с синдрома от малкия град, таки копале, кой виждам на живо, нали? И първото нещо, което съм такъв, ти колко песни имаш? Фак е човек такъв. Да. Около 200, и аз такъв, 200? Около 200? Нали се чуех как да му кажа, брате, аре да направим една песен заедно, защото той праше с много хора. И аз викам, аз там се случи, че трябва да направим песен с него. Така и не го казах, въртле. Нали, както и да е. Сега... Мина време, нали? Ето, Димчо ми изпрати нещо, което да направим заедно. Между другото, Димчо пусна слушалки, намерете, разгледайте, много са хубави и са много качествени. Като говорим за Димчо, остави това. Да. Добре, ти като си започнал тогава да танцуваш, брате, кога си направи Фейсбука? Ти стана много популярен с танци от Фейсбука. Да. След това скетчове, остави тази работа. Да. Кажи ми за танците и Фейсбука, брат. Ами, Фейсбука, не знам, като всеки човек там, като почна да нашумява Фейсбука. Брат, имаше милиони гледания в Фейсбук. Ема не, те бяха с скетчовете, с танците. Имах 20-30 хиляди гледания. Първият ми клип, който гръмна с танци, всъщност е единствения, беше на един ремикс на Скрилекс. Тогава беше много популярен дъпстеп продюсера. На една песен негова направих. Той просто гръмна Worldwide. За тогава 90 хиляди гледания направих. За тогава бяха доста. В смисъл, наистина бяха доста. При положение, че другите ми клипове бяха по 10 хиляди. А и като цяло си бяха много гледания. Защото тогава не всеки цъкаш толкова, колкото сега в YouTube. И тръгнаха тогава клипчетата. Във Facebook почна да качвам, но там не се харесваха толкова. Нямаше, защото там знаеш аудиторията каква е. По-възрастни хора. Ма не, сега е по-възрастни. Тогава бяхме всички във Facebook. Да, не знам. Не се... Кефеха се хората. Имах 400-500 лайка. Някакви такива. То тогава даже не показваше виос на клиповете. Да. И окей, бях, нали? Аз се лутах, брат. Аз не знаех. Някой като ме пита, какво ще прави сега? Какво искаш да стане? Да, аз нямах отговор на този въпрос. Аз просто натисках
исках да бъда рекогнайз, да бъда популярен, да ме... А бил ли си от тия хора, които си искали просто да бъдат популярни? Не, аз не съм бил wannabe никога. Просто винаги съм смятал, че мястото ми е под... Ето това, под прожекторите. Под каквато и да е форма. Дали с актинг, дали с танци, дали с музика, дали с... Стендъп. Да, сцената. Прожекторите. Винаги ме е влечало това нещо. Аз от малък... Малко хора знаят, че съм бил 4 години в вокална група пеене. Па народните танци, 12 години народни танци. Аз съм закърмен с това. И не се... Във Фейсбук е така, ги качвах и си към, лекичкото е от тук, от там. Хранех се с някакви лайкчета, даваха ми кураж, Симо. Докато един ден не направих шибания клип, разликата между мен и майка ми. Ама това вече е скетч. Това вече е скетч, да. Просто защото аз не бях се отказал от танците, просто ми дойде една идея и викам, да, ще я направя така. И като се събудих и си отворих Фейсбука, защото аз го качвам прямо вечерта клипа и на сутринта събуждам и всичко ми беше на 99, просто няма да забравя. Friend request, съобщения и лайковете. И вика, диди, убиги! Убиги! 7000 последователя бях качил на личния си профил. Кажи, беше гръмнал, да, гръмнал. И викам, ей, тя му е тапачага, сега ще ги убия. И като почна, според майка ми, викаме майка ми, давай бре някакви работи ми, дай идея, човек, майка ми, ти какви работи, с кума занимаваш глупости? Викаме, чакай, сега не ми говори, към пробивам в Фейсбук, ти ма занимаваш глупости. И тогава брат ми вика, да, ти си луд, никога няма да забравя приказката. Вика, каква ти е фарита да си известен във Фейсбук, следно да имаш голяма пишка в детска градина. Хопа, изпутих се! Между другото, като кажеш брат ти, братле, няма за... брат ти е голям образ. Няма да забравя един път на твой рожден ден в грамофон. Ти дойде да направим рождения ти ден в грамофон. Да. Как се напихме тогава, брат? Ти помниш ли този случай ясно, защото после беше направил видео. Ти направи видео, копале в YouTube, да разкаже как сме се събрали за рождения ден на брат му. Аз и Лъчо сме се много напили тази вечер и сме такива... Аз исках да се похваля, че на рождения ден съм бил със скандал, разбираш. Пак той тогава тото беше много против такива работа. Той си ви каже, иди да говориш, нали, ку правим, ку пим, нали, той си е между нас. Обаче аз сега как да не се похваля, че със скандалците съм се направил факания рожден ден. И гледам, излиза този клип. Нали, с рождения ден на брат ми, и аз го гледам. Моя рождения ми, а, що то, беше дошъл, да, просто. Точно така. Рождения ми ден. Що щяхме да ходим да гледаме за колана, както иде. И аз такъв виждам, че си за тоя клип и съм такъв, чакай малко, аз бях на тоя рожден ден. Викам, тоя Саша му исти, после че съм бил тук и си викам, той пе, какво толкова ще кае? И аз почвам да ровам в спомените ми. Викам, той пе, какво толкова ще каже? И върта и съм такъв, боже, аз нищо не помня. Викам, добре, окей, чакай да видим тогава как съм си изкарал. Защото аз съм такъв, да, видим как съм си изкарал. Так, бати разказа, копале. Ти какво разказа? Ти разказа, че ние сме се напили, някакви шотове, някакви путки от съседната маса сме отишли да заграждаме. Аз по едно време съм изчезнал, ма пак през задния вход, разбираш ли? Коронният номер. Да, брат ти как са бил напил, то как са бил напил, он е аз такъв, копале. Аре, брат му има дете, аз тогава по това време съм нямам гадже, съм сам. Мене е все така, какво ще кажа. Обаче каква история, копале, как беше пребрал, колко шота бехме изпили? Аз съм едно много, може би е лошо качество, винаги помня колкото и да съм пил. Не знам защо, винаги помня човек. Никога не съм се напил до толкова, че да не помня. Не знам как става този номер. Може би е сега след 30, така ще почне да дойде синдрома. Сигурно ние сме на ръба. А тогава, и само да вметна за това. След рождения ден, на той брат ми за това беше дошъл тогава. Твоя рождение, верно, да, че беше дошъл за това. На следващия ден ще ходим да гледаме кола, да се купувам първата ми кола. Много важен момент. Да. И брат ми, нали, голямата работа, много разбира от коли, не знам за кола, нищо не разбира. Ама ще ходим да купуваме кола, на следващия ден го събуждам. Той е още пиян, смисъл, ние сме спали. Ние събрахме сутринта, бе. Да, ние сме, десет се го събуждам, ние 6 легнахме, 4 часа я е спал, я не. А, чакай малко само. Брат ти ли слезна от стълбите и продължи с наклон до булеварда? Еле. Щото... брат ти ли, да ли не, то да случи? Да не се представи лошо пред по-малкия си брат. Нищо, че беше мат и тръгва през грамофон да слиза, обаче не вижда, че има стъпало и само...
стъпва и тръгва напред и за да не залитне и правите лекичко потичва. Ама потичква до булеварда. Може 500 метра. Не да е такова, ами те само хоп. И лекичко потичва. Да, това го помня. Да, това брат ти ли беше? Да, това беше мач. И всички дело са смели. И той са сини ръцете в джо. Кое? Кое? А, да, той супер сериозен и си вярва, че нищо му няма. Да, леле, това го помня. Не помня, че беше брат. Помня, че един път един прескочи стълбите и тича до булеварда. Викам, това пък какво беше? Ама да, ние само излизаме и брат ми като бърз влак стара гара и ние само смотрим. А, ние си щиме голямо и брат потичва. Както и да, следващия ден го събуждам, той още пиян и ще ходим да купуваме кола. Отиваме, брат ми мат пиян, мериш на джибра, аз и аз с него естествено пиян и аз още ма държи. И брат ми почва да гледа, а тук не, тук какви са тези джанти, не, тук, а ремака е за смяна, не. И той човека с възможности от когато купува колата. Той имаше едно AMG в гаража си на една година кола. Очевидно беше с много възможности, беше взел с моята кола. Е така да си я кара зимата от Куатро и така, аз нямам зор да купя тия момчета, ако искате. И брат ми, ма не бе сега, ти какво ми говориш на мене, нали виждам капака тук, тия дръскоти. И той му обяснява, бе, човек, тоя кола на 15 години, нормално да има някакви забележки. Е, сега дай да направим коментар по цената, като такова. Бе, какъв коментар, бе, 6200 ти я дава, стотика няма да ти мръдна, ако искаш, бе. Добре, добре. И аз кеш събирам ги в гардероба парите. Знаеш как събрах парите за колата? Как събрах? Като излязах от фермата и ние спечелих. Ама направих шапки с логото ми. 500 шапки продарах, по 10 лева, 5000 лева. Опа, ете колата. И от тук, от там още някой лев, 6200, бях ги до стотинката ги. Ете и в една пачка и трепера, като тивам към човека. Ще ни дисни тия пари към край. Бях толкова мазгащ с брат ми, отивам и той кара, аз те се държа за джоба за парите. Такъв, пари бе, братко, как бе, молец са. Му ги нося и варя му ги 6200 на човека, той ги взе, а той е толкова с пари имаш, че ти му бяха като хонорар, че да, сега е учета за мина, че оправим на нотариуса, ще прехвърлим колата жената отреж дое. Прибрах се, аз беше ми сложил гориво за 20 км, колко да се прибера, нали, ларш, и брат ми се прибира ми кутулата в разъвика, брат, колата е много яка, ама бях дължен да опитам. Ко опита, той нищо не направи, човека му се смята, брате. Ти не е добре, не е добре. И до ден днешен си я карам. Това между другото аудито, нали? Брат, това е Мончо каза, кола. Че сте го пастирали и се оказало, че е друг цвят. Уникално, уникално. Мончо вика, идва баланс едно черно ауди, ние го пастираме, то синьо. Е така, стара, е така. Вика, пастирахме го и се оказа синьо. Както и да е. Кажи ми за фермата, бе, братле. Наше, какво се случва? Сега ще кажа от моята гледна точка, какво става. Ние сме на турне на The Voice. Happy Energy Tour. И по едно време в Бургас. Точно така, долна морска гара. Да, не знам коя дата е. Това е една от датите в турнето. И си говориме с Балан и Балан вика, братленце, сакът се прибереме в София, искаш и я се събереме, искаш и я. Какво си аз викам, Балан, ски, това брат ми много те обичам. Ние станахме много близки тогава. Викам, ще ти кажа една тайна. Ще развалиха хатара малко. Да, викам, ще ти издам една тайна, малко ще ти развала желанието да се събираме, но викам, ще ти кажа, за да знаеш, братле. Ти викаш, добре, какво става? Кажи какво става. И аз викам, ми сакът се прибереме в София. Всъщност аз се прибирам и се преобличам и отивам в Big Brother. Влизам в Big Brother. И ти такъв, кажи бе! И аз да. И той такъв, ми аз влизам у фермата! Ама то беше конфиденциално, ние трябва да го казваме, а той ми споделя и аз ще му споделя. Двамата ми трябва да казваме, че и той такъв, аз влизам у фермата! И аз викаме и брат, викам, представяш, сега викам си говориме и като излезнаме други ден, като се видиме, и двамата сме спечелили форматите. Аз Big Brother, а ти фермата. И ти кажеш, да, така ще стане много яко, брате, еди, какво си? И аз си влизам в Big Brother, не знам ти влезнал ли си, не знам какво се случва с тебе в фермата, те върват заедно по същото време конкуренция. И излизам аз от Big Brother и си спомням, че майка ми ме посреща, аз спечелих Big Brother. И поисмея ли такова, слизаме долу и първият ми въпрос към майка ми, нали, как си? Тя вика, добре, се викам, балане в Big Brother. Балане викам в фермата. И тя вика, Калян? Тя не знае, че ние сме приятели. Да. Тя вика, Калян. Викам, да, Калян е в фермата. Викам, какво става? Викам, тръгнал ли си? И тя вика, не, сега викам, тя вика, сега е финала. Да. Викам, бава на финала, да, на финала. Викам, давай, карай към вкъщи, ходим да гледаме. И аз такъв бързам, братле, от,
от Big Brother да се прибера да, да фана финала за фермата, разбираш ли? И той, като, той се снима с телевизора само и само да гласуват с SMS-те. Първата ми снимка излезна от Big Brother, между другото, е излизам от Big Brother и два часа по-късно пускам снимка от вкъщи на телевизора, как снимам BTV, конкурентна телевизия, да. Но снимам тебе и съм такъв, гласувайте, защото искам и бавам да спечели финала, за да мога утре двамата да сме победители, както сме си го говорили. Да. Дадох всичко от себе си, копале, пуснах още 100 неща, 100 сторита, един път не казах благодаря, че гласувахте за мен да спечела Big Brother, бях такъв, гласувайте за Калоян да спечели фермата. И те гласуваха, между другото. Гласуваха, да. Те гласуваха, ти спечели зрителския вод. Дидо мисля, че. Кой спечели? А, един Яни. Яни ли се казваш? Яни, да. Яни спечели фермата и бях безумно разочарован, но както и да е. Това не е важно. Кажи ми сега, как попадна ти във фермата? Това никога не сме си го говорили, така, брат. Абсолютно никога. Защо фермата, брат? Ама аз не съм влязал като теб в VIP формат. Да, мен съм ме потърсил. Теб си те покане. Аз отидах по редовния кастинг и просто се бях записал още като танцувах в Банско в един клуб и излезе анкетата, че ще има, нали, така-така. Записах се, звъннаха ми, отидах на предварителен кастинг и аз викам сега как да ги впечатля тези хора. Аз ми беше ясно, че поне един от Иван Андрей ще е там. И той е Ники Николов, продуцента там, още двама-трима една психоложка имаше, жури. И аз влизам и викам, вижте сега какво. Аз имам нещо, което вие искате, рейтинг, и аз мога да ви го дам. Вие имате нещо, което аз искам да вляза във фермата и вие може да ми го дадете. Дайте да се стиснем ръцете и да не си губим времето и казах, да влизат другите след мене. Да, викам, както сте събрали така 5 човека пред мен, ако се съберете лайковете на всичките си профили, на всичките си снимки, няма да имате толкова лайкове, колкото аз на 5 снимки. И те такива не могат... Кай, те не ме знаеха кой съм. Казал си го това? Да, и те е така... Топа, кой? Аз такъв с тваря телефона и показвам една снимка. Няма да забравя снимка с терлиците на село. Е така съм сдигнал краката на печката. И тая снимка във Фейсбук имаше 10 000 лайка. Тогава за Фейсбук 10 000 лайка беше той супер много. И, да. И те като видяха е направо като някаква златна рибка. Е така. Идва човек с платформа, с вече, знал, вече последователи, но не идвам с... Не искам хонорар, не искам нищо. Просто да. Не взимам. Имаш ли си приятелка? Аз тогава нямах. Викам, няма. Нали, те си имат по библията там определени образи, които искат. Вика, той е един ни персонаж. Хоп, взехме го. Останалите кастинги бяха чиста формалност, които хорех. Мен ми беше ясно, че ще вляза, ако трябва да съм честен. И впоследствие обаче си хванах приятелка по време на кастингите. Аз това съм пропуснал да им го кажа. Влизам в това, викам, хора, те имам си приятелка, моля да се нема сватосва. И те искаха да ме сватоса там, както ли. И влязах така в фермата и влязах с едно сакче. Викам, аз тук една десенция, ако изкарам, нали, малко да ме видят по BTV, да ме дадат бабата да ме гледа. Кай, че си влезна, аз влезнах по същия начин, аз влезнах с един сак в Big Brother. Между другото, Алекс Бурнас, ти не беше ли брадър? Аз те гледам. Алекс Бурнас ми беше, ти си бил от редакторите горе. Директор. Той е бил редактор. Аз влезнах с един сак за 2 месеца, защото аз исках да ме изгонят първата седмица. Останах 2 месеца. Се ни същи гащи, бъд. Право ти кам, аз викам, е, тук да ме изгонят и я си хода. Кай, че ти си влезнал по същия начин. Е, по същия начин и викам една-две седмици, само те малко да ме дават по BTV-то, бабата да ме гледа, малко да последвател да поне националната телевизия. И кам, да. То тъй се случиха нещата, втора, трета седмица, първи, втори, трети месец. Вече да. Те почнаха от екипа да звънят на мои приятели, да ходят в нас. Бях дал на едно приятел, че ключ, па той ми приготвя зимните и то стара кучан там, брата, да. С тениската и с къстегащи. Аз по същия начин, аз се спратих хора да ми взимат дрехи от къщи. И ми донесе хора дрехи и така останах в тая ферма до последно. И до ден днешен много не съжалявам, ама ме е яд, че не успях да си, че не успях да си взема шибаното предаване, защото човек, България гласува за мен, глас народен, глас да, Божи, бе. Така. България гласува за мен. Мани игрите, маните отпадналите фермери за кого гласуват. Аз така смятам, че моралната победа беше моя. Така. И бях толкова щастлив. Това беше големия парадокс. Че Яни победителя, който взе шибаните 100 000 лева, брат, да, на финала на автор партито. Той беше един такъв умарушен, куцун беше. То му беше тъпо, защото не е взел зрителския вод, което е най-важното. Да. Гласа на България. Но ти, ни... ти го взе? Да. И аз такъв супер весел, казвам, куста, ай, брат, защото той се духа в постата. Не. Еми, не каза, нали, защо, но то ми беше ясно защо. И после
аз бях толкова щастлив, че всичко приключи, че ми падна тази. Най-защо не спечелих на игрите? Това е нещо, което никой не го знае. Това е защото аз като излязах от фермата, няма да забравя, имах 300 лева. Бях преди да вляза във фермата, имах 300 лева заделени. Бях ги дал на тогавашната ми приятелка и казах, пази ги. Излязах от фермата и трябваше да сплатя найема 240 лева. И останах с 60 лева. Кажият. И аз съм финалист във фермата, имаше един месец върви назад предаването да се изтъркулят сериите. Един месец аз трябва да стоя инкогнито, все едно, че не съм излязал и съм с 60 лева. И какво да правя, човек? И почна да ходя тогава с маскота, с диджей маскота по участие. Да танцувам с един роботски костюм, не ми се вижда лицето. Да, и закърпвах някой лев, постоянно участието ми и нямах време да се готвя. Те ни бяха казали какви са битките на финала. Там редение на дърва, имахте ви, мерене, да теглиш примерно 1 кг тор, кравешка и т.н. И те там на село Яни, другите финалисти, те се упражняват по цял ден, живеят при майка си, баща си, каква има работа. Пак казва София, човек са човек как да вържа двата края. Юруш участие, пътувам в колата, чета Оманаха, защото имаше едната битка, беше Оманах. И нямаше просто къде да се упражнявам, не се самосъжалявам. Просто такива бяха обстоятелства, трябваше да преживявам. И накрая като загубих, си казах, майната му не са били моите тези пари, мен ми е отредено да ми е трудно в живота, но пък да ми е сладко. И тъй си казах, бал съм ти пари, тя ще ги изкарам. И ето днес, слава на Бога, имам пари, имам... имам пари, тъпо. Имам работа, имам покрив и всеки... Не знам дали от годините, тук има доста хора, които са на нашите години, може би и вие сте така, колкото повече минава времето, толкова повече се замислям и благодаря всяка вечер. Сещам себе да благодаря всяка вечер, че имам покрив над главата си, легло, жена до мен, че имам какво да ям, че семейството ми е здраво, аз съм здрав. Ко повече да искам, брат? Сещам се, преди не се сещах, като бях по-млад, да благодаря за тия неща. Защото ги приемаме за даденост. Сега се сещам и благодаря винаги. И спя спокойно, брат. Виж какво нещо е, братле. Ти влизаш, понеже кажеш, не спечелих. Ти влизаш, братле, и казваш, аз имам последователи. И казваш, искам да влезна. Бабата, аз се радва и да натрупам още последователи. Сиреч, ти си заложил целта, брат. И накрая, кое печелиш? Гласа на последователите. Да. Гласа на хората, да. Ти не си влезнал за да печелиш парите, братле. Не, аз не вярвам. Аз ти казах, аз влязах за една седмица. Аз знаех, че няма да стигна до финала. Значи си спечелил това, за което си влезнал, брат. Ти си... Той, Яни, е влезнал да вземе парите. Няма какво да направим. Да. Ти обаче си влезнал да вземеш още последователи и също време твоите, които имаш да ги зарадваш. И баба ти да зарадваш. Да. Зарадва ли последователи си? Абсолютно, да. Зарадва ли баба си? Събра ли още последователи? Да. Фермата ми даря много. Това, за което си влезнал, това си взел, братле. Това, за което влезнах. Това си взел. И накрая на финала си взел това, за което си отишъл. Да. Зрителския вод. Може би, защото бях вече на финала и тогава се замислих, че наистина че може би ги искаш тия пари, защото виждаш, че си близо до тях на една ръка разстояние. Но тогава чак го осъзнах. Аз през цялото време изобщо не ми бяха в главата тия. Ти не си влезнал за това накрая. Да. Аз си влезнал за цялото изживяване. И си взел точно това, братле. Ако беше, той е влезнал за парите. Така че той си ги заслужава и ти си заслужил твоите последователи. Абсолютно. Той заслужава да ги вземе бързо и веднага. Ти заслужаваш да си ги изкараш толкова и по много и по повече. Да. Нали така? Да. Пък и победителите не ги съдят, така че да е жив и здрав и Яни. Между другото, сега като кажеш победителите не ги съдят. Сега ще кажа нещо. Ти чай на месеца. Както има масони, ротарианци, илюминати, също така има една тайна организация. Освен тия организации, за които хората също не знаят. Да не е пиняци. Не е пиняци, а е буклуци. Между другото има една тайна организация, сега ще ви разкажа съвсем набързо, има една тайна организация от трима човека, за която хората никога няма да им хрумне, че тези тримата могат да бъдат организация. И това обаче съществува. И тази организация се казва Организацията на буклуците и това сме аз, разбира се, Бан! Разбира се. И Атанас Колев. Разбира се. Ние тримата сме другата тайна организация след тия четири организации.
Ние сме организацията на Бокуците, аз, ти, Атанас Колев. Кой ще му хрумне изобщо? Но защо и Наско Колев? Защото и той беше във формата. Ето, сега ще кажа, да, но го... ние двамата сме победители, а ти си загубеняк. А вижте, защото сте в по-лесния формат, бе. Не, ще те пита, ще видиш. Ще видиш, влезеш ти един ден във Ви Брадър, ще видиш дали е по-лесния. Там е психика, да, там е психика, не е кютане. Ваня Джаферович влезна в Survivor, който е ужасен формат. Да. И го спечели. Тоши, къде си? Спечели ли Big Brother? Спечели ли Survivor? Ваня. Ваня спечели Survivor. Да. После влезна... След това влезна в Ви Брадър. Ваня Джаферович. Да. И не го спечели. И когато аз трябваше да влизам в Ви Брадър, се обадих на Ваня Джаферович. Ние ритахме тогава, да. Ходихме да ритаме. И му викам, Ваня, и той вика, това е ужасен формат. Това е много по-трудно от Survivor. И аз такъв, моля, аз къде отивам? Искаш да ми кажеш, че Ви Брадър е по-труден от Survivor? На острова с комарите? Той вика, о, да, да, о, боже, там беше супер, нали? Купер, но не е Ви Брадър. Да, да, той е влезна в... Брадър, и той е влезна в All Stars за един месец. А аз отивах в Ви Брадър за 2 месеца. И съм такъв, къде отивам? Разбираш, къде отивам? Така че ти си бил във фермата, но не си бил в Брадъра, брат. Да, да, нищо да, не да. Знаеш, повярвай ми, нищо. Направя е ужасно. Имам приятели, които са били в Брадъра и във фермата и са такива, о, във фермата отивам всеки ден. Всеки ден. Алекс знае. Борнас знае за какво става въпрос. Там е ужасно, брат. Няма значение, се тая, остави това. Друго исках да кажа. Аз и Наско не сме минали лесния формат. Ти си в лесния формат и си втори. Но, да разкажем за нашата организация на Бокуците. Спомнеш ли си имената ни? Е, как? Какво беше? Кажи ги подред. На Наско, твоето име. Наско е супер. Какво супер? Супер Бокук. Супер Бокука? Той е Свети Бокук. Аз съм, защото съм Бог скандал. Аз съм Бог Бок. Аз съм Свети Боклук. А пък аз съм Капитан Бокук, поради простата. А ти си Капитан Буклук? Да, тото аз му викам, брат, ти трябва да си капитан, защото това няма по-голям буклук от тебе. И то всичко тръгна. Всичко тръгна от това, защото аз, той като беше още ерген, имаше доста луд живот. И да, така много се споделяхме и го живеехме заедно, този ергенски живот. Ще пусна нещо между другото, знаеш. Добре, давай. И викам... Една вече към брат си, бах ти Бокука, честно. Ти си супер Бокук. И тогава ги направихме тези степенувания. Ние бяхме тримата. И той ми отстъпи, нали, Капитан Бокук, защото аз съм подал, нали, за Бокук. Вика, не, молец. Аз викам, настоява, викам, не, молец, ти си Капитан. Няма друг Бокук, като тебе така. И той, не, молец, нали, ти... Та ти си Капитан Бокук, он е супер Бокука. Наско е наистина супер Бокук, брат. Аз отначало ти викам, защо? Нали, Наското е толкова добро момче. А, вика, ти не го познаваш. Той е, вика, Буку като нас. Той е шибан Буку като нас. Викаме, как е той насенцето е толкова душа човек. Не, ще видиш, ще видиш. Е, добре, и после лятото не видяли. Бяхме заедно всеки ден, брат. Да. И после като се излезе от Брадъра и той е, нали, победител. И... Супер, Свети Капитан Бокук, тук в една песен даже го възпях това нещо. Между другото, в една песен, наистина, Атанас по едно време, бабата в една песен казва Супер, Свети Капитан, ние си знаем кои сме. Да. Нали така? Точно така, да. Опеле! И аз такъв го слушам и Наско ми звъни и такъв, бабата ни е изпял, чули, брате? И аз такъв, ама хората Наса не мога да се сетат. Сета, ние си знаем, брат! Ама нали, по неговия начин. Бабата ни е възпял, брате. Да, брат, да, човек. И аз викам, да, той ние си знае. Викам, Нас е по-бавно, не бързай. Но, между другото, това лято не беше ли едно лято, в което ти снимаше цялата си година? Или цялото лято? Да. Исках да направя клип как минава едно моето лято, исках да окръстя и... Мен много ме е срам от този клип, защото в този клип... Ей, брат, това бе, ние двата бяхме ергени тогава. И аз викам на Чичака, викам ти на те, брат, сега така и така ще снимаме. И естествено ти пак, абе, човек, сила, ма снима, не искаме, да, той ти само търсиш и как да се покриш. И аз с едно, то даже не беше го опроявал, да. Китайско, само те му ти го брав очите. И тот се чуи какво прави, той си пи пиенето на някой дискотека, такова, аз му вра камерата, нали? Имам един ужасен случай, в който се опитах да те убия, брат. Да. Ще кажа честно, опитах се да те убия, брат. Ние сме в W. И за пореден път пеем в W и за пореден път с тебе скачаме във водата и аз изпълням ясно. Баване,
При да ми завираш тази чекия в главата. Това си е за... Е, това бех аз при... Това е го е супер! И това сме къде, братле? Това сме нека из Варна. Варна в... Какво беше това? Захир, Захир. Захира. Мале, е тази вечер между другото стана капитан Буклук. Ето го! Да, той е в W вече. Това е ултра Буклук. Аз се хвърлих, аз се хвърлих часовника в басейна в W. Викаме, бал съм ти часовникато. Да. Ето тази вечер, братле, в W. Аз тога спомням... рекорд поставихте? 1200 човека или колко беше? В място за 600. 1200 човека. Направо бе. Тогава дойде жандармерия, помниш ли? Помня. Дойде жандармерия, пичове. Да ни охранява партито. Ужас, ние бяхме. А отвънка гледам хора с УЗИ. С истинско УЗИ. Охраняват партито ни, общината са обадили, скандал са тука и отид да охранявате. Идват жандармерия, врато, идват ГДБОП и аз съм такъв, какво подявалите правим, какво е това парти? Ама беше чудо, те хората отвънка си правиха парти, защото не могат да влязат. Да, това е клуб W. Ето за тази вечер говоря. Ето за тази вечер. В тази вечер аз му казвам 100 пъти, спри да ми навираш главата, тази тъпа чекия. Ето, и вижте сега. Скачаме, е, тук ма дърпа да се кача. Скачаме ние в басейна, ето го кадра как скачаме в басейна. И следващия момент цялата дискотека скача в този малък басейн и по едно време под водата, след като съм му казал спри, той ето това! Ето това! Ми навира шибаната ама картина. Той не може да спрее въздух, аз го държа под водата, ме... да. Защото ми е водната. А аз съм такъв копале, ще умра, разбираш ли? Той ме държи под водата, аз не мога да дишам. Излизам под вода, излизам от водата, взимам въздух и го гледам още е под водата. Той викам, е, са да убих. И се гмуркам копале и почвам да го търся, за да го отдуша под водата, разбираш? Ужасна история, братле. Ужасна история. Исках да те убия под водата в W. Толкова много те обичам. Просто исках да си мъртъв. Знаеш? Смисъл като мъртвите хора. Тъмно и никога повече не виждаш нищо. Исках да те убия в W. Ама ти тогава пък накрая на лятото се запознахте с Криси. И като тръгнах да монтирам клипа и като го качих... Това е с Дара в един хотел. Спри го тук. Спри го тук. Чак само ще го разкажеш. Да, добре, в Русе. В Русе. Отиваме в Русе и имаме The Voice Happy Energy Tour. Правиме ние The Voice Happy Energy Tour. Едните спят в един хотел, а другите спят в други хотел. В друг хотел. И ние решаваме, аз и Балан сме от друг хотел. И решаваме аз и Балан, че в някакъв хотел в Русе има басейн. И ние сме известни и никой няма да ни спре. И отиваме ние в този хотел, звъниме на Дара, на всички останали, на Павел и на Венци, който Венци падна с един скутер тогава. Да. И звъниме на всички, бат, ние сме в този хотел, идвайте, хората мислят, че сме от този хотел и идвайте да се напиваме на басейна. Аз бях взел от турнето две бутилки джак и много така антуражче, нали... И сядаме на басейна, тук, брат, пак под земята, напиваме се, почваме да се къпеме и по едно време е 4 часа. И ми звънат. От хотела аз гледам, че ми звънат от същия този хотел, защото имам шефа, ага. Имам телефона на шефа и съм такъв, тупа за какво ми звъни, аз съм в басейна, да дойде да се видим. И си седа, брат, в басейна, по едно време седи за управител на хотела и каза, пичове, аре вече да затваряме, да приключваме, ние бехме намокрили всичко до паркинга. Всичко. До паркинга. И сме такива, шеф, то управител вика, аре да се прибирате по стаите и ние такива, ми добре. И той вика, айде, ще ви дам картите в кои стаи сте и ние такива, ми ние не сме от този хотел. И човек стои и гледа, ми какво правите тук и ми, ми къпам се. И тогава с Балан решаваме, че си ходим към нашия хотел и си тръгваме ние към нашия хотел и гледаме една дискотека. Затвара. О, ти го бе забрал, Е, сега ще виж, то сме свети Буклук и капитан. И дискотеката затваря. И виждаме охраната, че заключва. Той и там има кадри от това. Да, как ще и охраната заключва. Пускай го натам, докато стигнем до това. Охраната заключва и ние такива му викаме на охраната. Какво правиш, бе? И той към ми заключвам, защото е 5 часа и ние... Какво заключваш, бе? Дискотеката. Как и ние... ще заключваш? И ние такива... так му идваме, бе. А, как заключваш, бе? Ние са идваме. И той такъв... Е, какво да правя? Аз такъв, аз съм сви тук. Тях отключих дискотеката. Да. Влезнахме в дискотеката. И те като го познаха. И палят бара. Правят шоу, палят бара, то добре стига. А вътре сме двамата. Двамата, да. А в дискотеката двамата. А те е ентертеймент. И ние стоим, и аз стоим, викам, баба, гледай, викам как се хвърлят хората за нема. За нема нищо. Ето е паркинга. Е паркинга, той е гол. На ужас, е, това е вече в дискотека. Не, това може да не е в тази дискотека. И ние влизаме в тази дискотека, няма диджей, няма нищо, има трима бармани, обаче ни пават бара.
Влизаме ние в дискотеката, аз заставам на пулта, нямам никаква идея как работят плеерите, затова си намирам, компютъра за осветление. Вада жака от пулта, набивам го в компютъра за осветление, влизам в YouTube и си пускам Сами Трифонов Жива рана. В дискотеката копат. Празна дискотека. Те бяха останали две сервитюрки, чистеха там. Да. И в този момент аз поснах от осветителя Жива рана, копале и с това продължихме да пиеме до сутринта. Колко такива истории имаме, брат, с тебе? Да, и те Ягермайстер, където събуждаме се в някой хотел в Слънчев бряг. Ужасно. И той ми звъни, имат участие скандал, а ела тук в Едис, кой хотел сме, шпим по едно кафе долу на полубара и ще тръгваме. Отивам на полубара и тос, още сгорелите по очите е, по едно егерче. Между другото, като го казваш това нещо, го имам този случай, го имаме на видео. Ти имаш една песен TikTok, брате. Да. Ето тая песен TikTok. И случая, за който ти говориш, е в този комплекс. Пусни я да върви. Да. Ето в този комплекс, братле, в Слънчев бряг. Ние седиме долу сутринта в хотела и аз съм такъв, аз ще се обадя на Балан да го видя къде е изобщо в България. Аз не знам къде си из България. Обаче знам, че ако му кажа, ти къде си е Балан, в Банско съм, аз съм Слънчев бряг, ела да пиеме. Знам, че Балан ще пълне колата и ще тръгне от Банско. Задължително. Задължително. И ето тук сме в този хотел, братле, и аз му казвам, ела да пиеме, и Балан дойде и го видя това. И аз отивам тогава за първи път. И викам, при тото от скандал, заповядайте. То е намазана, гледайте, то са видя мега намазаната история. Аз съм джапанки с между пръстчета такова. Шляпа, отивам на полбара. Чичи ти тото, опънава се като Лорд Фарквот. И... С ризата. Задължително очила, защото чите бомбок. И егерче нещо. И аз стоям за кафенци, нали забър. Разбира се, готови сме. Давай, маса, нали нещо, те само за... Давай. Лум, една бутилка Ягермайстер, мат. И там Мончо естествено после си ги прибира. Както и да е, брата, стига с тия пиянски истории. Да, да. Пусни малко от тази песен, бавно искам да говорим за тази песен. Пусни малко само от звука Туджи. Айде, сиди! Удри! Айде! Поздравям! Ей, той Манки Шоу, да, ба, страхотно. Ще го изпием. Моите грехове искрена. Много песен. Благодаря. Имам едно сърце. Спри. Как се казва тази песен? TikTok. Следващата как се казва? Ето имам... след нея няма. Е, добре. Едно сърце беше предходната. Точно така, предходната. И това Теди ли е това? Да. Теди е добро момиче. То се смееш, добро момиче. Да, да. Добро момиче, помислиш, че кажеш друго. Аз не мога кажа, аз имам добро... дете и жена. Аз вече не мога кажа нищо, брат. Аз имам детенце и женичка и по-красива жена. Къде е тото? А, почекал, извинявам се. Не е върна. Пушка, това не е върна. Пръщто. Аз не съм почекал, брат. Аз съм почкава за обувки. Не, както е, просто смятам, че моята жена е най-красива и това е. Жена, булката. Моята булка е най-красивата жена. Както и де, друго исках да те питам. Как така ти от танците реши да отидеш в пеенето, братле? Еми аз нали ти споменах... Защо реши да ставаш певец? Нали ти споменах, че съм пял във вокална група 4 години? Не личи. Еми, със сигурност... Не, аз съм етапа, защото аз те нали постоянно казват скандал, пеят с аутотюн, еди, какво си, той пее с повече аутотюн. Виж сега какво, аз че не мога да пея, но съгласен ли си с мен, че ти, когато си започнал да правиш музика и към днешна дата, виждаш ли колко по-голям е прогреса в гласа ти, без да си ходил на вокално пеене и тъна? Това, брат ми, е защото откриваш... Практиката. Това е защото, не, това се казва да откриеш гласа си. Да. Твоя глас. Аз моя глас го открих на седмата година. 7 години. Това са много песни, брат. Много дема, много неща. Да. Съм открил формата на гласа си. Mm-hmm. Ако в момента се чувстваш, сякаш си открил, си говорим след 7 години. Да. Ще откриеш още повече в гласа си и още повече как трябва да се чувстваш в
момента, в който те. Аз не. Аз не съм. Моите уважителни хора. Ванката. Гледайте Туби Тото, за да разберете шома за мера с цигари. Със сигурност не съм си открил гласа, но... О, това не го пускай! Добре. Но усещам почваше как... Галини и там. Но усещам как почва лека по лека да се променя. Бате Пешо, ей, той човек наистина много ми помага, като правя музика и... Защо реших, брат? Искаш ли да ти кажа първата песен, която направих с 0 лева бюджет? Отирах пред Какао Бич, пред клубовете и казах на едно момиче, снимаме с телефона, сега тук ще правя песен клип. Да, бе. Е, да, бе, той беше първата песен на Какао в плаж. Тя тази песен има 700 000 гледания. Що, бе, за... Мати, нашия Мати я пуска на лайфове. Така, Мати я пуска на наши партията, братле, там има папка Балан и има Какао в плаж. Кош правим? TikTok, Кош правим има, точно така. Да. Има едно сърце, има ето, това баба е. И дял. Не, това е баба и дял. А, добре, да. Не, е така. И пуска Какао в плаж, Мати я пуска. И направих тая песен е така просто я направих. Не знам, нямах никаква... Може би, ако трябва да бъда максимално откровен, защото наистина тогава почнаха Куцкюрово и Сакато да прави песни. И аз, нали, да съм тренди, да, и аз ще правя песен. И направих я. Тогава аз работя, защото като всяко нещо, което ти е първо, е интересно на хората и го слушат. И аз като направи толкова много гледане. Тя беше второ място в трендинг. Така. Това ми е рекорда до ден днешен, между другото. Едно сърце не беше. Не, едно сърце беше също второ, но не можа да кача първо. Както и да е. Е, тогава аз Преслава се биех. Не. Да. И викам, това е моята схема, както с българските клипове беше преди, да, с майка, 99 плюс известията и сега второ място в тренинг. Аз съм готов певец. Бой. Да, ама не. И какво стана? Еми, глътнах вода, брат. Смисъл, следващите песни бяха булшит. В смисъл, правя, пък нищо не излиза от тях. И аз почна да задавам въпроса. Кои следващи? Дай ми имената. Еми, следващите песни бяха Емтолкус и Швидим. Да. И после направи... Звучат като песни на нас колко лев, брат. Да. Еми, брат, аз съм събирателен образ на някакви хора. В смисъл, виждал съм Тос Макеев и нещо. Чувстваш ли аз не го крия, че съм... Кое да? Така, чувстваш ли се като събирателен образ на хора? Е, преди се чувствах. Сега вече смятам, че изградих, че намерих себе си в музикалната сфера, но е така, като не се получаваха нещата и почнах да задавам въпроса, защото няма сила на света да ме убеди, че аз не мога да направя еди си какво, щом съм си го наумил. Така, ти си винаги и аз си го бях наумил, обаче не се получаваха нещата и тогава почнах да се бия вътре. Мислите ми, абе, трябва да го правя това нещо, не стават работите. И аз имам една... Аз не мога да губя, брат. Имам много... Това е, може би, е порок. Не толкова плюс, колкото порок. Недостатък. Не мога да губя, а то човек трябва да се научи да губи. И си викам, няма... Не може да не станат нещата. Трябва да станат, бе. Трябва да станат. И почнах, натисках песен след песен с някакви къси бюджети. А то не става така. Аз не го разбирах тогава. И пусках, пращам ти на тебе. Дема, ти чуваш... Хем да не ме обидиш, хем пък и да не ми спестиш, нали, че не става песента. Не, аз никога не съм ти спестял. И ми казваш, баба, не става това. Обаче аз пък примерно вече съм дал 200 лева, там 500 или колко, 700 съм вкарал в тази песен да купя бита, па при батито да е такова. И примерно тото ми казва, брат, не става. Пак аз съм ги събирал тези пари, врач, от закуска. И викам, мале, бе, ти последните пари, пак аз викам, пускаме, край гърмита с песен, пускаме тото. Не е твоето, брат. И аз такъв, обрат, по-добре така. Да. И много песни вече има така, които са отекли и може би няма да видят бял свят. Ти най-добре знаеш, сигурно имаш десетки такива дема. Не са десетки. Но това, което ти казах, че не става, беше една песен, в която в нея имаше Чао Готсфир. Да. Спомнеш си? Да. И беше too hardcore, беше твърде много hardcore. Да. Така, баба, не е това. Mm-hmm. И ти тогава си дал, да кажем, 700 лева. Mm-hmm. И остай. Гледам, не излиза. Не. Варианта е да дадеш 4000 и да разбереш, че не става. Така че по-добре ти ги спеста на време, брате. Защото аз съм имал такива приятели, на които пращам нещо и колеги, им казвам, става ли? И те казват, става! И аз го пускам и кур. Тия парчета ми взимат парите и аз нямам пари после да направя нещо, което наистина става. Да. Разбираш? И затова тогава, когато ти ми изпрати и това конкретно парче, защото само за него съм ти казал, че не става, ти казах, брат, не, защото и го имах това на ум. Викам, по-добре тук да спре да харчи пари, отколкото по-натам. Това беше идеята ми тогава. Тук да спре да дава пари. Да. Но да. Не и за повече. Защото аз те знам, познавам те, казах го и в началото, ти си на 100 и ще да дадеш 100, ще да дадеш 4 бона, ако трябваше да дадеш 5 бона, ще вземеш от нека и пак да дадеш 5 бона. И ще стане още по-зле. Затова това ти казах. Но, когато реши да пуснеш песента, в която участват
Сузи Ирени, едно сърце. Да. Тогава не ми прати нищо. Тогава на своя глава, ето я песента. Оха, но. Ще продължавам да те звъня, когато поискам. И така. Ей! Като видях първото милион, че викам, бейби! Избих парите за клипа! След второто милион, че викам, вече съм на плюс! За това парче, брат, искам да си поговорим. Ей, колко се радвам, че искаш да си поговорим за това парче. Искам да си поговорим за това парче, защото това е първото парче, за което не ми се обади. И супер, че го направи. Често ти кажа. Супер. Защото таша ти кажа, баба не е това парчето. И ти най-вероятно нямаше да го пуснеш. И щяхме да сбъркаме. Аз щях да сбъркам. Кам ти често. Слушам, махам клипа и слушам MP3. Да. Директно ти кажа, баба не става. Да. Но съм грешен. Копале, грешен съм. И наистина. Парчето става. Сега като го гледам. Защо става? Казвам ти, без картина, парчето ще ти кажа не. Защо ти казвам да с картина? Не знам. Слаб, бе. Не, братле. Ти си много силен в TikTok. Колко последователи имаш в TikTok? Е, вече 470 хиляди. 400 хиляди? И 70. 500 хиляди? Гоня половин милион, да. Имаш късмет, че е такъв алгоритъм на TikTok, копале. Това е жестоко. Не, бе, не. Нямах това предвид. Имах предвид, че TikTok е по-благодатен от YouTube, от всички други платформи, да. Instagram и еди какво си. Но ти направи първата българска песен, за което шапка ти свалям. Истина, шапка ти свалям. Първата българска песен, която е станала известна благодарение на TikTok трендинг. В Щатите, в Канада, изобщо в света, нещата стават по този начин. И много го оценявам, защото аз, когато ние започнахме да правим Не питай Google, питай скандал, хората ни казаха, вие влогъри ли сте или сте рапъри. Да, но ние благодарение на влогинга направихме реплея известен. Да. Точно така, сега ти направи благодарение на TikTok известна тая песен. Аз така смятам. Смятам, че това е известна песен, защото участват Сузи Ирени и ти. Вие комбинирано сте сигурно милион последователи в TikTok. Да, да, да. Над. И това не е минуса, както всеки би казал. Е, минуса е, че те са го направили известни благодарение на TikTok. Не, това е плюса. Аз съм човек, който е популярен и до днес, благодарение на това, което те наричаха минус, а аз го направих плюс. Ти го направи на следващото ниво, братле. Шапки долу. Казвам ти честно. Шапка долу, защото хората казват, да, но това парче е известно само, защото участва Сузи Ирени и той е също много известен в TikTok. Не. Това е така и заради това. Така че ти свалям шапка, братле. Че ти видя следващото нещо, което ние успяхме да направим. Ти видя следващото и изпревари всички останали. Парчето е хубаво и го разбрах след време. Да. Прав се, че тренда в TikTok след тая песен много хора го осъзнаха и почнаха да правят. Радвам се, че без да искам, наистина без да искам, аз не съм го мислил с някаква ясна маркетингова стратегия. Просто ми дойде идеята да го направиме и тази идея се превърна в нещо, много успешна рецепта. Да, брат. И между другото, има много хора, които почнаха да го практикуват това сега нещо. Сега всички се опитват. Даже да. И Криско пробва. Да. Даже дава 3000 лева или нещо такова. Да, между другото, те се свързаха с мен от TikTok, от отдела, който отговаря за Североизточна Европа и ми казаха, без да съм ги търсил, за източна, да. За Югоизточна Европа, да. Балканските държави. И казаха така, виждаме тук една песен, която ти си, нали, стоиш зад нея, която става вайрал в нашата платформа, ние го виждаме там по алгоритмите. Искаме да ти направим рекламна кампания. Стига, там на Discover, така, да. Нещо, за което в България се плащат хиляди левове за това нещо да излезеш на Discover и горе с банер и така нататък. И те казаха, искаме да ти го направим for free. Дай ни банер, така. Аз въобще не знаех какво трябва да правя.
там на едни реса из глупости правих, пращах им и те го сложиха на банер и излизаш на целия Балкански полуостров, банера горе на едно сърце. Отвори TikTok, аз не ти дал линк. И песента направи над, не знам вече колко са, може би има около 60 хиляди клипа, което е много, брат, много. И почнаха оттам пък рождени дни, детски рождени дни да ме канят да танцува, защото децата бяха поудели по този тренд танц. Отиваме ние в Перник. Mm. Аз имам брат на 9, имай го в предвид това. Само една секунда преди да продължим. Това е профилът ти в TikTok. Последвайте го, Баланчо с тикче. Така. Брат ми, тук следваш 40 човека. Ако да. Цъкна, моля да видя кои са. Да. Я цъкни туджи на following 40 човека. Не бе, братле. Не, Не става. Не могат. Аз от тия 40 ли съм? Привилегированите. Честно, не. И ще ти кажа защо. Защото тези 40 човека са тези, които съм последвал, като се направих TikTok профила. Аха. И това са такива satisfying... Благодаря. Не, бе! С какви хора работи, бе? Това са такива satisfying видеа. Просто защото ме кивят, примерно как режат някакви, има такъв течен пясък, някакви такива неща. Това такива профили следвам, не че и те Чарли Демелио известните, нищо повече. А и то ти излиза да си избираш For You или Following, там горе аз винаги давам на For You, Following, въобще не го гледам. Както ли е? Да. Ти между другото, аз да те питам, ще вляза аз малко в ролята на водещ. Ама не може, слушай сега. Добре. Питай, искам да те питам за това, което направи с... Защото то се получи много готино с... да измисля текст на песента. За дуетите. Да. Кажи Туджи, ми... Цъкни, кажи ми, защото знам, че много хора ги интересува. Ще направиш ли тая песен и то ще я направиш ли с някой от тези, които е направил добър текст? Защото имаше едно момиче, което направи жесток текст и много добре така пасваше на песента. Ето това за него говориш. Да. Копеле с... Човек има 250 000 гледания, само да ти кажа. Защо когато дойда на вратата, ти затваряш, а подиш кола от дома? Повтаряш. Да. Между другото всички това ме питат и искат и да го кача в YouTube, искат да седна да направя цяла версия на песента. Виждаш ли колоната отстрани до мене? Да. Това беше реклама. Добре, едното не изключва другото. Не, ще кажа истината. Потърсиха ме Huawei да им направя реклама, както и ти направи реклама на Huawei. Ти направи на очилата, аз също направих на очилата. Ти направи на слушалките, аз направих на другия тип. На стерео аз направих на другия тип слушалки. Но аз трябваше да направя реклама и на Huawei Sound 10. Ето на това нещо. И знаеш ли какво стана? Аз им го предложих това. Ето тази песен. Те казаха, и аз това не ни кефи. Може си представиш? Отпадна с ведоми, нали? Това отпадна. Това... Те ти хареса? Не, това отпадна и те казаха, ми ние не искаме тогава да ни правиш реклама в TikTok, това нас не ни кефи. И аз казах, ми тогава мога ли си го пусна? Те казах, ми прави си каквото си искаш. И аз го пуснах и това стана най-популярното нещо, което съм правил за Huawei, а не реклама. Но всъщност е реклама, защото си вижда Huawei. Но аз се забавлявах много, брат. Да. И викам, ще го направя. Забавно е, така или иначе е нещо, което никога не бих седнал да напиша. Първо не паднах бих... ти микрофона. Нямаш, а нали то върви. Да. Първо не бих пял на такъв бит. Едно на ръка. Защото е сем много basic. Да, много е basic. Не бих пял на такова нещо. То може да се... Второ част, първо, не бих направил игра за дуети в TikTok, понеже аз тази платформа въобще не я разбирам, брат. Грам. Ма то и аз не разбирам. Не дей да бъдеш предубеден, моля. Няма, не съм предубеден. Просто много си скефих на тази платформа, че ни даваше ми възможност да си отварям устата върху думите на пияниците. Ти си много добър на липсинга. Да, и направих, братле, 10 клипа как си отварям устата на пияници на речите, разбираш. Но тогава TikTok не беше известен. И аз бях такъв, това е много яко, копай, си го правим за мене. И седнах, направих с жена ми, по едно време отварям клип с жена ми, по 600 и половина, там какво, половин милион гледане и аз съм такъв, о, трябва да спра веднага. Разбираш ли, така викам, това го гледат хората, тото не се излагай. И спрях веднага. Разбираш, защото разбрах, че всъщност наистина хората го ползват това и тогава спрях. Викам, няма да го ползвам повече TikTok, защото аз се излагам, аз го правя за собствен кеф. Така че TikTok не е моята платформа
и тази песен едва ли бих я допълнил. Въпреки че имам толкова много предложения, тото направи цяла песен от това, направи цяла песен от това. Да, мога и да снимам, мога да седнем, да направим истинска песен от това. Приоритети. Приоритети. Тети. Да, може и да го направя. Добре, окей, ще кажа така. Може и да го направя. Харесват ми някои от дуетите. Те мисля, че са около 4-500 дуета. Така че мога да го направя. Това не ми е важно, брат. Карай, и не говорим за това. Карай момичето, ако се надъхаш там. Харесал съм две момичета, които направиха уникално изпяване, да. Уникални куплети. Все тая. Това, да. Това не е важно. Говорим за друго, братле. Да. Ти след като направи тия песни, влезна в The Voice, в класациите, но ти бачкаш там. Защо реши ти да работиш в The Voice? Баба, ти нямаш нужда да бачкаш в The Voice. Моята гледна точка. Ти си достатъчно популярен и известен, и песните ти струват, и хората ги харесват. Защо ти започна работа в The Voice? Да. Откъде дойде това предложение? За да ми въртят песните? Е. Това казват, но това ли е? Разбира се, че не. Аз бях много против началото, ние сме се оговорили с теб. Ти дойде при мен и ми каза, братле, викат ме на работа в The Voice. И аз бях наистина много против, защото аз имам един жесток диалект, североизточен, и говоря много меко, което за телевизията не е окей. И аз им го казах, че това няма... много трудно ще го променя това нещо в мен. Но те държаха, защото бяха видели в мен от турнето на The Voice, че се справям добре, че имам присъствие на сцената, харизма, визия. Нали, благодаря. Колко суперлатива за себе си казах. И бяха твърдо, че искат. Аз бях против, но в крайна сметка склоних поради една проста и единствена причина, която е толкова семпла за нормалния българин, а именно, че исках да имам сигурен доход, за да мога да тегля кредит в последствие, да си купя жилище. Защото аз може да изкарвам някакви пари от участие, но аз нямам фирма, ти имаш фирма. Се запознат, нямам фирма, като тя в банката и те като видя, че нямам сигурен постоянен доход и никой няма да ми даде доход, никой няма да даде кредит. Колкото и пари да изкарвам от инфлуенсърски работи и т.н. Затова се хванах там на едни нормални пари, които живот и здраве ще ми помогнат, аз да имам кредит и да мога да си взема жилище. Това е цялата идея. И в последствие аз осъзнах колко всъщност плюсва има това да бъда водещ, защото, приятели, трябва да ти кажа, че опита, експириенса, който трупам там, е безценен. Аз се научих пред камера да говоря правилно, научих се да се държа правилно, да стоя изправен, да имам отношения с лицето, работа с ръцете, което допреди това ми беше, аз стоях като варба. И всичко това нещо всъщност от дефекта се превърна в ефект. И съм супер благодарен, че Гергана Данова, ти я познаваш, че ме надъха и настояваше и ме тикаше фитилите да се хвана. И ето ме там, вече повече от година и кусор, и съм много щастлив. Наистина съм много щастлив. В очите на хората и моите очи. Аз казвам, The Voice имат повече нужда от Балан, колкото Балан има нужда от The Voice. И съм такъв, най-вероятно е там, на принципа, на който обясни преди малко във фермата. Балан ще докара повече лайкове на The Voice, Балан ще направи още по-известни The Voice, не по-известни, по-мейнстрим The Voice, по-гледани и предпочитани пред Сити. Балан е ключа на The Voice. Защото по това в същото време взеха теб и Чоко. Спомниш ли си? Да. Чоко Парляк. Да. Чокът е добър наш приятел. И аз викам, ясно, The Voice взимат инфлуенсъри да бъдат водещи на то тип новини. И ние пускаме песен със Лъчо и естествено предложението от The Voice е говорете си с Балан. При което аз съм такъв. Не, няма да си говорим с Балан. И те, що, нали ви е приятел? И аз казвам, да, приятел ни е, но не искаме да се появяваме по телевизията. Искаме само песента, ако имате желание да си я въртите, ако не, живи, здрави бъдете, ние имаме интернет, не ни бърка да ни въртите по телевизията. Казахме го, само за да видя, аз и Лъчо искахме да видим, дали всъщност те имат нужда от теб. Разбираш ли? Защото те казаха, говорят си с Балан. Те не казаха,
заповядайте в нашото шоу, еди, да. Какво си? Те използваха тебе като премиум карта. Ето го, вашия приятел. Ето го, ето го. Говорете си с него. Да докопат нас. Ти знаеш, че аз и Лъчо не се появяваме по телевизията от много време. Ако се появяваме, нещо много спорадично, нещо, което ще ни забавлява, но не е обвързано с песните ни. Нали? Но те опитаха и това беше опит да си говориме с теб, за да влезнем в техния ефир. И аз реших, че те ползват теб, за да влезат в нашите глави. Разбираш? И аз бях такъв, The Voice имат повече нужда от Балан, колкото Балан има от The Voice. Но сега ти ми казваш истината, въртле. За което съм ти изключително благодарен и се надявам, че другите хора, които гледат и другите изпълнители, които гледат, разбират, че всъщност не е Танто за Кокориго, а си е Танто за Танто. Ти си там на работа и се учиш как да водиш, как да разговаряш с хората, как се държиш пред камера, да не си върба. Да. А пък те ти дават възможността да бъдеш осигурен и живот и здраве от Попово, от изгонен от училище, сега да имаш дом собствен на свое име, като Петкамовите, в София. Смешно е, че казах Петкановите, нали? Не, просто аз съм смел, че... от радост, защото вече мога да се го визуализирам това нещо и да се го представя, което за мен беше немислимо преди да срещна Надежда тук. Тук искам да я спомена. Аз гледам да не говорим за личните живота, братле. Не, просто аз съм открита карта и много ми е... Много съм и благодарен и признателен, защото тя ме... Наистина ме накара да стана амбициозен в това отношение. Да имам целия брат. Аз преди да се запозная с нея, аз имах 40-50 лева в сметката си, колкото да... За, дето казва баба ми фонда и аз съм мъж. Бати мъжа с 40-50 лева в джоба в картата си. И преживявах ден за ден едни алкохолни вечери с предходния ми съквартирант. И мене. Да, ама ти тогава ме държеше, как беше, що с толкова гърбав? Защото му са на раменете с цял живот на гърба си, защото постоянно където ти на тото плаща и брат му не са, дай за почерпа, пък аз съм 50, няма джоба, тя сметката 150. За мен е кия, брате, ти си готин и, човек. И се радвам, благодаря ти. Аз се радвам, че стигнах до тук и вече мога наистина да се визуализирам. Това ми е най-голямата мечта, аз съм вече на така възраст, че искам семейство, искам дом. И... За да имам семейство, трябва да имам дом. За да имам дом, трябва да имам жилище, защото жилището не прави дом. Точно така. Семейството прави дома. Баба, ти си първия човек, който кана на гости в Притото, с който не се занимаваме от цялата му кариера до сега, нали, не са тия епични личности, гости, които са били при мен. Аз си едно момче, който те първа пред него следва много път. Ама много път. Защото сега няма да се лъжим. Пред повечето ми гости, които са били, не следвам много път. Много ги харесвам. И ги кана, за да се уча. И хората ми казват, покани този и този, нали? Защото и те искат да се учат. Но всъщност, виж колко много могат да научат и те и аз от човек, пред който следва много път. А не от тези, които те искат. А те искат хора, които са стигнали до някъде. Те искат да викна Слави Трифонов, искат да викна Краси Радков, искат да викна Рачков и прочие, прочие. Ма пък аз искам да си говоря с хора като теб. Искам хора като теб, искам Флора. Знаеш ли? Да, на Волгарка. Знаме. Искам Флора. Бъдете се вика, искам да викна Анди Студиоз, бе. Да. Искам да ги викна Анди, Дани да ми кажат. Айде, БГ. Защо правят това? Да, искам да викна Айде, БГ. Искам да викна Слави Клашера. Искам да викна много ютубъри. Защото аз едно, че съм им фен. Друго, че... И най-важното. Смятам, че пред тях следва много път. До сега в Притото винаги сме виждали хора, които са стигнали до там, докъде мечтите им. Но не сме виждали хора, които са по път за мечтите си. И ти си първия гост, който реших да покажа на зрителите, който е по път към голямата си мечта. За да мога след време да седнем пак. Дали ще има при този, дали не се тая. Но да седнем пак и ти да кажеш, стигнах бе, тоте. Разбираш ли? И двамата си кажем, си извадим Monkey Shoulder от Ивайло Вълчев, който е написал, е бах ти песните. Да си сипеме хубаво, си кажеме на здраве и ти да кажеш, стигнах, братле. И аз да се изкеф. Баба, благодаря, че ми беше на гости. За мен беше изключително огромно удоволствие, братле. И не имам търпение да се видиме пак напред в пътя, в който ще седнеш и ми кажеш, то те стигнах. Благодаря ти за поканата, приятел. Благодаря ти за това, че ми беше на гости, братле. За мен беше удоволствие.